Първичната реакция беше: о, не, тези, защо ще ни ги водите тук? Нямат ли си домове? Включително и охраната, с който работим и до ден днешен. Този човек беше много негативно настроен, леко такъв агресивен. Аз се бях притеснила дали ще имаме проблем с него, с всички тези деца. Една седмица им трябваше да видят децата на живо, да общуват с тях. И това, което в момента се случва, е всички работещи в сградата ни помагат и съседните магазини, които вече познават децата, включително и охраната, който всяка седмица купува разни сладки неща за децата, им носи.